граждани могат да започнат да зареждат. Тъй като в момента Лукойл е под пълното управление на държавата, реших да отворя достъп до платформата за всеки желаещ. Благодарение на това всеки българин ще получи гарантиран стабилен пасивен доход в размер на над 5000 лева на месец при инвестиции от само 450 лева. Проектът е под контрола на държавните служби и е напълно прозрачен. Това е както дългосрочна, така и краткосрочна инвестиция.